Здравейте, и това е втория клип, който правя, след като почна да записвам ръновете. И това е Лео. Това е един много хубав предмет, тъй като може да открием брак маркети, както и да вземем тинти трокове. Много лесно. Защото разбиваме скели, когато стъпваме върху тях. Сега да видим дали ще може да отключим някои други герои, защото в предишния клип не можехме. И 10 цента. Това е точно което ми трябваше. Лошото е, че ако вземем летене, ще унищожаваме скалите, с които би трябвало да се пазим. Което не е много хубаво. Някой ми беше казал, че с Лео е отварял тая стая, което не мисля, че знам как става. Искаме се да знам, но не знам. Нека да опитаме, не става. Най-вероятно, ако тайната стая беше някъде, ще да е тук. Нека пробваме с бомба. Да, с бомба става, но явно с Лео не става. И вече му е достатъчно преди да отидем в шопа, но нямаме ключ. Което би трябвало да се реши този проблем след тази стая, надявам се. Не, това е сърце, това не е ключ. Това сърце ни позволява да влезем в кърсор, но така или иначе, по принцип няма сделка с дявола на този етаж. И за сметка на това вземахме две черни сърца, което е много хубаво, тъй като имат некрономика на ефенти, правят демидж на всички врагове в стаята. И монстро! Това не беше хубаво. Признавам, сам съм си виновен, не трябваше да правя така, беше тъп. Но не останалата част и заради това, което почна ще да казвам, си го заслужих. Защото ще да кажа, че останалата част би трябвало да бъде прекалено лесна и да не взема никакъв демидж. Но ето, че вземах, защото реших да се обадя. Което е странно. Защо мен да го правя? Закон на Мърфи. Знам, че винаги работи и все пак се опитвам много хитря. И да видим какво ще вземем. Range Up, Mouse Underwear, нещо, което бих пропуснал по принцип, но щом играта настоява, ще го взема. Така или иначе нямам друг избор. Така видим дали мога да вземем някакви други пари и не знам защо... О, те мухи. Не знам защо плюе по една, след като нали, мога да ги настъпвам и да ги смачквам. Да се бираме с боса, защо не? Дингъл. Ето защо Лео понякога има двоен ефект. Защото ако реша да се крия, няма как. Но поне ще се опитам да изкарам нещо. И ако не взема демидж до края на бос файта, не би трябвало да има никакъв проблем за сделката с дявола. Защото не съм взел Red Card Damage. И той не е сериозен. Просто умри. Благодаря ти. И сега просто не трябва да вземем демидж срещу тези малки лайнеца. И ето, че сделката с дявола е тук. И какво искам? Какво искам? Що не? The Butterbean явно за унищожаване на N брой акта. Не знам колко са. Но явно съм ги унищожил тия N брой акта. 10, 20, не знам. Така, нещо, което трябва да знаете също и за вазите, които не съм обяснял до сега, защото може би е нямал вазия и Алеки Рок аперти на Бействан.
Явно за унищожаване на достатъчно камъни. Те нещо, което иска да обясня за кой иска да обясня? За вазите, да, за вазите. Е, че те могат да ви пуснат 25 цента. Вероятно. Или да ви пуснат сусинки или паяци. И на тая скала не искам да стъпвам. И аз нямам ключ. Сериозно? Игра. Защо игра? Данта стана най-вероятно ще е тук. Явно не е там. Ще е тук. Явно и не е там. Добре, това не ми се правеше, но явно ще трябва да се направи, тъй като играта решава да е пълен задник. Добре, поне ще си вземем още пари за следващия етаж. Цели 3 цента. Вау. Или всъщност, знаете ли какво му направим, тъй като вече сме на едно сърце. Може да отидем в бос трап рума. Да се надяваме на ключ. Добре, няма да ни пусне ключ, но ще ни пусне нещо друго. И ще се надяваме да излезем от тук без да вземем демидж. И ще се надяваме в края на бос файта да ни пусне ключ. Поне това игра, моля те. Поне това. Поне на това се моля. Защото е достатъчен голям задник, за да ми пуска ключове. Поне да се реваншира, след като убия два боса. И сега втория един бос ще е Ларж Джуниор. Също който взема демидж и явно може да умра. Надявам се да не става това, но той има непредвидими действия. Като този, например. Като това, например, по-скоро трябваше да кажа. Но да, понякога се обърквам. Добре, надявам се да не завие надолу. Добре, скоро трябва да умре. И ето го ключа, който толкова много исках. И сега нека влезем в Item Room и да видим колко шита в Item Room. Ами, честно казано, съжалявам, че го направих това нещо. Или всъщност, аз ще го вземем. Добре, че предпочитам мухите. Определено. Винаги и всеки ден предпочитам мухите. Защото мухите са по-надежни. И ще да отида без това, да вземам това сърце, което ще бъде грешка. Най-вероятно първата стая ще да умра, защото ще се паникьосам. Както винаги правя, когато съм на малък кръв. И не знам защо го правя това. Да се паникьосам, когато съм на малък кръв. И ето стая, на която мога да кажа fuck you, защото нямам нито бомби, нито ключове, а най-вероятно бомбата и ключа ще ги пусне между скалите. Ако изобщо пусне. Нещо. Разбираш, че няма пусне. Това са прилепи, по принцип, когато се доближат до вас, се чаржват, ето така. Ето го и ключа за Item Room. Леко отидем да видим какво ми предлага. Тофлов. По някое време ще плюем зъб точно така. Защото явно са не избили зъбите. И това не е нещо, с което се гордея, но когато настъпвате гъбите, може да настъпвате гъбите. Но забравя, че мога да ги настъпвате и взех демидж от гъбите. Понякога експлодират, понякога дават хапчета, понякога дават айтеми, могат да дават всичко.
Но ако нямате Invisibility, което дава, нали, той рок, примерно, или Хувстомпа, ви препоръчвам да не стъпвате върху тях, а просто да ги експлодирате, защото ще е по-лесно. И да, те не правят абсолютно нищо, освен да пръдят върху вас. И да, тая игра е толкова вулгарна. Плюс 13 мода. Моля. Аз много правят тъпи неща. Нека използваме рога. И да се насладим на хубавата музичка и прочее. И да изчезваме тук. И ето, че им дай хапче. Без да искам го настъпах. 48 часа енергия. Това може да ги използваме за следващите стаи. И аз съм прекалено тъп да не си използвам леото. Въпреки че мога да настъпваме скали и да правим мостове така. Но да. Понякога това, което мога да правим е да дойдем тук до Bloodbankата и да. Да я взривим. Защото можем. И сега само се фокусираме на другата страна и да ги избием. И мога да се върнем всъщност да вземем батерията. И да... Искаше се да мога да носи със себе си, но не можем. Също може, но нямам батерията. 9 volt charge. Който ще ми позволи да задържам втори заряд преди себе си. И ще ми улесни много живота. Това, което направих, използвах рога и използвах Bloodbankата, за да си взема пари. И тъй като съм в Invisibility Mode, той не ми взема кръв, но все пак ми дава парите и уж ми взема сърцата. И това е нещо, което не искам. И тъй като не съм правил челенджите, нямам руната Earthhro, и не мога да я сменя. Нито съм отключил Bloodbag. И ето отново, че се намираме в положение, което е опасно. Но така си обичам игрите. Ти ако умреш, благодаря ти. Да, че им върна 2 сърца, надявам се никакъв грид, благодаря ти, че няма грид. И това, което мога да направим е да купим абсолютно всичко всъщност, защото защо не. И ще даряваме на машината, но не и сега. Нека видим какво предава. Трол бомба, която не ми гръмна в лицето и съм много щастлив, че не ми гръмна в лицето. Ако се върнеш, за да мога да ти правя демидж. И той не може да прескача скали, както виждате. Което мога да го използваме в наш адвантич, ако не стъпим върху скалите, както направихме малко по-рано. И да се надяваме, че окото няма да ни улучи. Измъкнах се точно на време. Реших да унищожа тази скала, защото за да мога го учвам и ето как ми се отплати играта. И така, след като взимах Piggy Bank, всеки път когато ме ударят, аз ще пускам пари. Е крайно време този бос да умре. Крайно време. Благодаря ти, бос. И някой ден играта ще ми даде HP upgrade или damage upgrade. Защото в момента не се представя много добре. И това е стая, в който искам да вляза. И да, това е стая, която има легло. И нещо, което мога да правите в тази стая е да поставите ето тук бомба. И ще ви отвори явно маркет и ще ви даде безплатен айтъм.
Не маркета ми, просто стая, в която ще ви даде айтъм. А това е Cricket Damage Up, което е много хубаво за нас. И се радвам, че го направих и ви го показах. В принцип може и да ви закара долу в долу на следващия етаж. Така взимахме 27 сърца, нека спим тук. И ни възстановява на пълен хелт, както виждате. Надявах се и силното сърце да го възстанови, но явно няма стая. Добре, вече съм доволен с демиджа, след като ранфах толкова много да ми даде демидж. И ето, че сме вече в добра позиция за да се бием с майката, както и с Мамскарт. Тъй, все още не, защото най-вероятно ще вземем демидж и ни трябва някакъв HP апгрейд. Който ще е много хубаво. Ще се надявам да ми го даде. И трябва да гледам кога стрелят всички енемита. А не само един. И така вече наистина сме в добра позиция да убием боса и други енемита. Нека видим какво предложи. Вичор техник, все още не мога казвам, но горе-долу си контролирате сълзите, мога да седите в един ъгъл и да убивате просто. Прямо мога да седите тук и просто е така да го убия. Нека видим дали играта е склонна да ми даде още нещо. Явно не. Това, което ще направя отново да играя на тая машина. Въпреки че няма смисъл, ако нямам шоп, в който мога да използвам. И не знам как не взимах демидж там. Ето колко е лесно да убиете боса. The Box. Един безполезен айтъм, освен ако това не е жокера, това не е жокера. И отключихме Кейн. Което е много хубаво. 48 часова енергия. Нека продължим с експлоатацията на етажа. Защото мога да се наблагодаря с нещо. Това не е нещо. Надигни се. И това е златен ключ. Нещо, което мога да вземем по-рано. Нека да унищожим тези скали, защото мога да вземем да имаме Black Market или нещо, което преди малко имахме такава стая. Отключена с... не отключена ми да има с безплатен предмет, който дава демидж или нещо друго. Нека продължим надолу, където не сме ходили. Да се надявам, че нямам някои бързи енемита, като те. Защото те са досадни. И това, което може би ще направя след малко, така. Ето това нещо и ще се надявам на хубави хапчета. Health up. Нещо, за което съм щастлив. И вземахме $. Чудесно. Оп. Нещо, което първо трябваше да се пусна Invisibility-то. И отново забравя да се пусна Invisibility-то. Добре, I'll be back. И то всъщност не искам да го играя. Това, което може би искам да направя, е да взема I'll be back един път.
направя така. И въпреки че не трябваше да вземам стинките, не ме бърка особено. Да отида тук, да отворя този чест и ми дава хелп и мога да се бия срещу тея. Надява се на нещо друго, но и това става. И ето го Пип, който е адски досаден. Сега единственото, което ни трябва е Money equals Power, което се надявам да не го пусне, но надале. Също мога да потърсим тайната стая, която може да е тук. Тук. Добре. Може да е тук. И е тук. И това са още пари, които не ми трябват. Може също така да убиваме тези хора, които могат да ни дадат предмет, пари или паяци. В повече случаи дават паяци, може би трябва да затворя карта, когато минавам покрай шифовете. И всъщност мога да взема тези сърца. Както вземах една батерия и да играя на тая машина, за да отключа Blood Bank, който ми дава HP up. Също мога да играя още няколко пъти и това мисля, че стига. И не знам защо вземам парите, след като аз не мога да ги използвам. Също мога да играя още един път. Надявах се да отключа Blood Bank-та. Ето готово. На това се надявах. Който ми дава HP up и ме възстановява на пълна кръв. След като съм отключил, всъщност мисля, че се струва да играя още и да се надявам на HP upgrade. И ето, че получих това, което искам. И все още не знам защо вземам тези пари. И така, нека продължим надолу и не знам защо мишката ми е била тук, извинявам се за което. И така. Продължаваме надолу, убиваме ги тези и получаваме пени, което е изключително полезно в нашата ситуация, ако искате да сме честни. Също си най-доброто, което нещо, може би е Witcher техник срещу са зомбите там. Нека продължим експлорацията и да унищожаваме скали, което ми напомня, че не сме получили нито един тинтет рок. За жалост. Вече имахме маркет, но той беше долу отключен вече. Тези огъни се изгасят с бомби и ви дават шанс за спирит сърца, което е доста хубаво и доста полезно. Да знаете. И това пени не го вземам, защото не ми трябва. Защо ми е пенито? Мисъл, имам 99. Нека унищожим тези скали и нищо. Това предлага просто един чест, който има ключове, за ключовете съм щастлив. За тези не съм щастлив. Ти трябва да си мъртъв. Готово. Това не е нещо, с което се гордея, но вече си го върнахме това сърце. Малко е жалко, защото скоро може би няма да отключим Лазарус, забравих кой трябваше да отключим. Ето безплатен чест, който има трол-бомба. Не трол-бомба, на бомба, който ще ми гръмне в лицето. И така се убива боса. Стоите в един ъгъл, чакате и то умира. Това хапче не знам кога е, Speed Up. Добре, вече знам кога. И да, това не е много приятна стая. И ето какво става, когато ръката ви вземе, праща ви на
независимо от къде, просто някъде из нивото, ръката и вие пак трябва да се биете. Ако не трябва да минавам там, ще предпочита да не го правя. Ето, че взимахме хубави хапчета, лъкъп. Винаги съм щастлив на лъкъп. И така, зомбита, моля умрете. Това беше тъпо от моя страна, но ето, че когато им щите тези скълове, получавате разни карти, туретки и всякакви други. Нека излезем, за да се деспална. Това се надявам да е жокера. Не е жокера, това е черът. Всъщност защо отивам там, след като мога да направя ето така. Мога да използвам черилта. И да се надявам отново на Bloodback. Точно това, което иска. И скоро ще мога да отключим магии, ако вземем да HP апгрейда. Някъде сме Depth 1 и не направим сделка с дявола. Аз все пак ще вляза тук. Се надявам да ги убия бързо, както и направих. Извинявам се, Скул, не знаеш, че си алергичен срещу Сузи. Нека влезем тук. Но това се надявах. И това е нещо, което не искам да взема. Или да го взема всъщност. Мога да го взема. Ще го взема. Добре. Бобс Брейн. Бобс Брейн. Какво прави Бобс Брейн? Бобс Брейн. Това беше грешка. Бобс Брейн го изстрелвате ето така. Но това, което мога да направя е да ви нарани и няма да ви стане хубаво, ако ви нараним. Така, I can see forever, добро хапче, добро хапче и това е Библията. Добре. Ще я купим и ще заставим тук, докато не ни даде, докато не джамне машината. Буквално. Така, синята карта се появи в мазата. Нека продължим да даряваме пари, докато машината ни каже не искам парите ти. Така, 100 лева апгрейд лева 1. Чудесно. И може да седим така вечно. Освен когато машината не спре да работи. И двете тайни стаи са тук, сериозно. Така, нека играем това, да ни даде един HP апгрейд. И така, това е чоколейт глупост, която не желая. Само ще вземем Mysterious Candy всъщност. По принцип, от време на време героя ни попръцва и се изсира. Liberty Cup. Добре. Това, на което се надявам, е да ми даде или Outstats Up, или Road Rage. Но той ми дава Luck Up и Health Up. И отключихме маги. И Challenge the Tank. И The Cursed. Също аз обичам повече Liberty Cup, отколкото другите неща. Ето, че ни спал на палец този път. Предишния път бяха какво беше? Пари. Да. Нека се бием. Monstro 2, който има изключително много хелт в новата версия на играта. Се надявам да не ме улучи и да умре и да направя сделка с дявола. Добре ти, Монстро. Сделка с дявола? Не, няма сделка с дявола. Доста интересно. Така, нека продължим към следващия етаж тогава. За като унищожим тази скала. И следващия етаж.
Това е последният етаж, на който ни дават предмети и е битката с майката и не трябваше да стоя там. Също така не трябваше да вземем и Bob's Brain. Може би. Все още не съм се учил, но ще го направя. Ето и също какво друго е добро. Унобичър с техник. Замисли се малко. Той също може да се убива. Просто поставяте бомба и той умира. И може да даде някакви предмети. Също така може да отключите някои неща. Broken Watch, както виждате, е доста добро нещо, тъй като този бос принцип се скрива, което не иска да става, но явно трябва да стане. Ето, че се показа и спална някакъв малък крип. Нека се вземем парите, въпреки че няма да не трябва, защото имаме шоп. Доста много се чудя. Monsters Manual. По принцип палва един крип, който ви е приятелски. По принцип това е Control of Y, но е само за стая и не ни трябва. Единственото нещо, което може да е хубаво с него е Cube of Meat, за да могат да дигате левелите, те остават поне. Къде ми е сълзата? Понякога в големите стаи може да си изгубите сълзата. Това е съвсем нормално. Както е червения огън до сега, който не сме срещали, е сълзи. По принцип аз не искам да влизам все още при боса, защото няма да се върна. Но всъщност съм бил до Item си и до шопа. Но все пак нека отидем и до другите стаи, които може да бенефитим от тях. Както виждате, Liberty Cap постоянно ни променя как изглеждаме. Това е батерия. Като е батерия, просто ще влезем тук. И ще се надяваме на син сърца. И още син сърца. И отключихме Лазарус за това, че имаме 3 син сърца. Тъй като мога да бенефитам повече от това, ще изляза и ще отида надолу. Ще разкрия другите стаи и, както казах, винаги мога да се бенефитва. Мисля, че защото имаме Библията, не може да правим сделка с дявола. Надявам се сделка с ангела. Не знам ли аз. И ето черно сърце. Което по принцип би променило силното сърце, ако имахме силно сърце. Това е Бъд Пени. Когато вземем Пени, почваме и пръскаме. Така, мисля, че вече разкрих всичко от етажа. Нека продължим надолу. И съм щастлив, че се върнах и нали, унищожих тези скали, защото включихме Black Market и ми даде Каприкон, който ми дига всичко. Пари, бомби, хелт, ключове, абсолютно всичко. Демидж, каквото се сетите. Ето мога да гледате статовете, примерно. Аз имам максимален демидж, максимален рейндж, максимално всичко. Мога да направим така, да хел, запирате на бейсмент, с Библията убивате майката. И ето, че съм грешал явно. Може да имате сделката с дявола, но сделката с дявола е някаква ужасна. Full health, speed up. Така, нека унищожим скелите. Надеждата, че ще ни даде нещо. И да продължим надолу. Да се надяваме на нещо добро, не е само ключове. И Broken Watch ни помага и забавя стаята. Което ни е доста полезно. И защото сме в The Womb вместо обикновения босове се бием срещу тези от първите нива. Така, какво ще ни даде? Пени. Супер.
И тези скъби може също да ги унищожим, защото... Защо не? Може да си го позволим. Godhead. Това ще им позволи от сега нататък постоянно да имаме сделка с дявола, което не е много полезно, защото имаме още едно ниво след това, което може да използваме ефективно и да убием майката с Библията. Не знам в този ранг кога не сме получавали. Да, това се го заслужава. Не знам защо карта ми е толкова голяма. От тези пейнта не ги вземам, защото не мога бенефитно от тях. Така, червен съндък с хапчета. Health up, защо не? Portal Our Energy или Full Health. Може би Full Health. Защото ще е по-полезен. Така нека влезем с боса, да се бием, защото няма друго какво да правим. Easy Ball, сделка с дявола, демиджа. Дали то багиха за пирти на бейсмент, добре, използва Библията, явно ще трябва да се върна за хапчето. Не знам защо дявола решава да ми дава такива сделки. Това е 9 живота, не мисля да го вземам, защото ще ми намали всичко на едно сърце. Така, нека вземем това и... Защо не влезам тук? Това беше адски голяма грешка, но... Защо ще взема демидж? И всъщност... Тук видях, че има скала с Хикс. Това ще се върнем и ще си върнем хелта. Батерията е тук. Нека продължим надолу. По принцип тук може да ви пусне доста предмети. Когато унищожавате скъли в The Womb и да ви дава, нали, предмети по принцип. Тук не искам да занимавам повече. Добре. Това беше грешка. Не забравяй, че то става крип след себе си. Така вземем никъла. Така да видим какво предлага тази стая. Чест, който има пари, които ние не можем да използваме. И те са доста досадни по принцип. И те са още по-досадни. Нека всъщност вземем това сърце и да продължим напред. Ето ще открихме боса къде е. И влизаме, пускаме Библията и умира. По принцип мога да приключа играта, но не искам. Ще продължим надолу. Мисля, че съм достатъчно мощен, за да го направя и отключих Идън. Радвам се, че отключих толкова много неща. Тук няма нещо, което искам. Тук също няма нещо, което искам. Broken Watch е толкова хубав. В такива стаи. Пари, които не искам. Мисля, че ще убия сатаната. И съм сигурен, че ще го направя. Синьо сърце, нещо, което ме радва. Това е нещо, което не искам да се дилвам с него. Извинявам се. Дигни се. Все пак имам full health хапче и мисля, че ще се справя доста добре. И това е грид, мега грид, което мисля, че по принцип би трябвало да седя само тук. И да ги убия. И къде е другия? Ето го. Музиката е много хубава. Тук какво имаме? Тук имаме нещо. Шоп. Защо не? Тъй като Библията вече не може да прави нищо с нея и също ще взема джампа, само за да кажа какво прави. И да, това е джампа.
Jump around. И ще вземем Permanent Invisibility, не Permanent, ами Temporary Invisibility. Защото можем. И защото може би ще ни потрябва. От Библията не може да бенефитим в никакъв случай, защото ако после Библията ние ще умрем веднагически. Върху сатаната, в Шеол. Въпреки че е малко трики всъщност да убием краката, но ще ви как ще се справим. Нека продължим надолу. По-големи сълзи. Това е хубаво. Така, бавна стая. Тук, където виждате е наша копия, което може да лети. Малко трудно бихме го убили. По принцип. Така, нека продължим. Нещо не съм щастлив с как са нещата в момента, но и се надявам, нали, да се бия с боса скоро време. Сериозно. И така. Лео всъщност много ни помогна този ран. Много съм щастлив заради него. Благодаря ти, той умря. И нека се бием с сетаната. Изчакаме 1, 2, 3. И пускаме бомба. И тя гърми точно в лицето му. И това не е хубаво, което стана. Но все още имаме full health хапчето. Което ще ми помогне доста. И ако се сложа сълзата върху него, ще е много хубаво. Крак. Жалкото е, че не мога да настигна. Ето, това е, което иска да направя. Също трябва да си ги таймаме ето така. Да преследвам краката. Ето, че го убихме. Убихме Шеол. И сме щастливи и завършваме играта. Нека видим края. И така. Монс знаеха за пиерите на Бесмен, което е много хубаво. Наукнахме Джудас. И всъщност много хора отключихме този рън. Нека видим Маги, Кейн, Джудас. Самсон трябва да отключим. Азазел трябва да отключим. И Ив трябва да отключим. Лазарус и Идън са отключени. Идън получават всеки път токен, когато биете Мамсхарт. И също така винаги започвате различно с него. И така, това от мен. Ще се видим следващия